След като през уикенда почистихме България и площадките около домовете си, от спортен клуб Аякс Бургас решиха да организират масов маратон, с който пък да стопят излишните килограми и токсини от организма под ритъма на музиката. Идеята на Гергана Апостолова от спортен клуб Аякс е ежемесечно да включва всички жители на града и редовни посетители на залата в така наречената аеробна тренировка на Макс. Според нея смесените тренировки в рамките на 3 часа са чудесен начин да се отървем от излишните килограми и повдигнем тонуса. Вчера беше и кампанията в цялата страна да почистим България, а днеска правим да почистим излишните калории и да изхвърлим негативната енергия от нас. Всяка една тренировка е строго индивидуална. Сенсей Апостолова не може да обещае с колко точно ще олекнем след упорито скачане в залата. Категорично е обаче, че ефект винаги има. Моята идея е комбинирани тренировки, т.е. не един час, примерно аеробика, един час тая бой, един час зумба фитнес или боди атак. Ами примерно по 15-20 минути комплекс от всичко това. Любопитен факт е, че подобен тип аеробни тренировки предизвикват интерес у младите. Въпреки това, инструкторите от клуба смятат, че залата може да е и по-посещавана. Все пак, спортът е преди всичко здраве.